Приключа дарителската акция на община Разград за дете, родено без крайници, за да бъде подпомогнато семейството на 7-годишната Еляре Джебова. В фоайето на общинската администрация бе поставена кутия за дарения. Днес бяха представени резултатите от акцията. Събраната сума ще бъде връчена на майката, за да може семейството с двама безработни родители да посрещне нуждите си за нова година. Събраната сума е 664 лева 91 стотинки. Значи 665 лева. Ще поканим майката на детето и ще ги дадем тук. Надявам се, че това наистина е скромно, но така хората ще могат наистина да посрещнат новата година доста прилично, ако имат някакви нужди, да си ги осигурят. Държа да отбележа, че тук също съществен принос имат нашите жители на село Ясенец. Според специалисти, на момиченцето няма да могат да бъдат поставени протези преди да навърши 10 години.